Хубаво се завърти. Завърти се, татко, завърти се. Ао! Ао! Как прави? Я се завърти, тати. Я се завърти. О! Какво? Леле, чиху! Пречи ли ти тая рокля, бе, татко? Тея роклите не са много спортни, тати. Я се завърти, татко. Я се завърти. Пиле! Мамуна! Я се завърти, татко.